Не се получи днес играта ви. Имате ли вие... Ами днеска за първи път не се получи. Да си кажем истината, че отбора на Берое ни на Дидигра. Излезнаха повече така на хъсани у нас, което аз не мога да си го обясна. И просто ни надигра днеска. Нямаме никакви претенции. Просто в днескашния матч Берое беше по-добре. Треньорът Купчев каза същото, че Берое са били по-мотивирани, по-нахъсани. Защо така се получава? Това не мога да си обясним. Аз ви казах, че не мога да си обясна да са по-нахъсани. Може би от тази победа, която постигнах с Левски така повече, но пак казвам днеска, може би от доста време днеска не беше на нас най-слабия матч. Да, предния матч загубихме с Локо София, но там имаме 7-8 чисти положения. А докато днеска, не знам нали имаме и положение да ви кажа. Публиката... Това още не е твърдо рано. Отбора застава за треньора и въобще не искам и да си го помислям. Сигурно 4-5 човека нормално да са ядосани и аз съм ядосан след като сме загубили. Гошо, вие започвате добре първенството. Имаш така еуфория около състава на Славия. Това по някакъв начин може ли да изигра лошо сега? Това намекна Радуканов. Точно това си говорихме, че може би и вие журналистите така и хората тук в клуба така го направиха, че едва ли не Славия ще стане шампион. И малко или много са подведахме по тези думи, но бъдете сигурни, че Славия ще се оправи. Пак ви казвам, има такива моменти. Днеска наистина един от най-слабите мачове. В Славия играят много опитни футболисти. Редно ли да се подвеждат по журналисти и показахте 4-5 човека публика? Две поредни загуби? Да не се подвеждат, но така си мислим и аз така си мисля специално. Мислехме, че доста лесно ще побеждаваме отборите, но както виждате в България, както Берое, ЦСКА, с тези отбори, които играхме и Локо София, играят един стил. Ритат топката напред и повече агресия се иска. Докато при нас нещата са да може топката да се свали надолу и от това си патиме. И да мога да играеме с подаване по земята. Но явно този стил, който предлага тези три отбора, в момента е печелившим.